Господин Георгиев, много медали за националите ни през първия ден. Какви са очакванията от тук до края на състезанието? Очакванията си ни да умножим и дали да утрим броя на медалите. Предстоят ни в утрешни и в неделя юноши, мъже и жени. Това са ни основните състезатели, на които разчитаме за в бъдеще. Така че се надявам да доброто представяне те първо да започва. Господин Бинев току-що бе избран за нова по-висока позиция в европейското тайкондо. Смятате ли, че това ще открие нови възможности за българите и смятате ли, че това ви прави горди по някакъв начин? Абсолютно. Господин Бинев се старае да прави всичко възможно, за да развива нашия спорт и нашата федерация, така че мисля, че това не ще помогне, а напротив, дори ще ни вдигне на едно много по-високо ниво. Двата стила тайкондо имат състезание на едно събитие. Смятате ли, че това е бъдещето за тайкондото? Абсолютно. Това, че са два стила, ние не сме врагове. Напротив, ние сме приятели и трябва да си помагаме и да вървим нагоре. И това може само да доведе положителни резултати. След това състезание, какво следва за националите ни при мъжете и при жените? След това следва световното първенство през май месец. Започваме усилена подготовка за световното първенство. Предстои ни лагер на Белмекен, след това международни лагери, в които да направим няколко контроли с други държави и други състезатели. И след това започват гран-при турнирите.